Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с Семейно време с мен, мама Йоко. Наострете си ушите, защото днес ще си говорим за имунитетът при децата. Много важна тема, която интересува всеки един родител. Освен това, вижте какво сме ви подготвили. В днешния епизод ще видите въпроси в парка за кърменето. Какво не знаем за детския имунитет? Разговор с доктор Цветелина Великова. Наука за здраве. Кот болно гърло. Интервю с доктор Мирослава Цекова. Мама и татко питат, а Александрина Георгиева от Offline Kids отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Имунитетът при децата, както казах, много-много интересна тема за всеки един родител. При мен вече е доктор Цветелина Великова, която е специалист по клинична имунология и преподавател към Софийския университет Свети Климент Охридски. Занимава се с диагностика на пациенти и с провеждане на научни изследвания. Автор е на десетки научни статии в чуждестранни издания, а през 2022 година доктор Великова издаде и своята първа книга «Детския имунитет», която бе представена и в нашия сутрешен блог «Healthy Morning». Здравейте, доктор Великова, как сте? Здравейте, радвам се да съм тук. Нямам търпение да си поговорим, защото тези въпроси вълнуват и мен самата. Нека да започнем с... Аз, както казах, обичам да следвам една линия. Бременността. Нека да започнем от нея. Всички знаем, че е много важно, че имунитетът на децата започва още от пренаталното им израстване. Но вярно ли е, че от това какво правя аз като избор и правя в ежедневието си, зависи не само здравето на моето дете, но и на моите внуци? Това наистина е интересен въпрос. Доколко всяка една бременна жена, която взима съответните решения по време на бременността, определя и здравето на своите внуци, наистина е интересно. Като за мен лично, когато правих проучване за книгата, беше интересно да разбера, че имунната система на децата започва още по време на бременността. Още с положителния тест за бременност и реално, когато се установи сърдечна дейност, тогава вече започва да има имунни клетки, което е наистина впечатляващо. Да. И разбира се, как живее майката, какъв е нейният начин на живот, хранене, дали спи достатъчно, стрес, физическа активност, всичко това оказва влияние върху развитието на, разбира се, на бебето, но и на имунната му система. Сега дали чак до внуците ще стигнем, не мога да кажа, но пък разбира се, че когато детето е здраво, това е предпоставка и то да има здрави деца. Нали, да. Нормално. В една утопична така ситуация, какво да прави и какво да не прави една бременна? Може би вие знаете, има толкова много правила, какво да се прави и какво не. Най-категоричното, разбира се, за което знаем е, че пушенето и приемането на алкохол по време на бременност не са препоръчителни. Те, освен че така могат да потиснат развитието на бебето, вреждат и потискат имунната система. Така че откъм вредни фактори това не бива да правим. Mm-hmm. Ако говорим за хранене обаче, има един мит, който е доста широко разпространен, че бременната не трябва да приема храни, които по принцип са алергени храни. Т.е. такива, които могат да предизвикат алергия. Това така е много разпространено, да, но не е вярно. Всъщност това е момента, в който жената да се храни пълноценно, здравословно и да приема всякакви типове храни, включително такива, към които може някой да има алергия в бъдеще. Mm-hmm. Всъщност това е начина имунната система на бебето да се запознае с тях и да стане толерантна към тях, да се предпазим в бъдеще. И всъщност ако ги отбягваме, тогава рискът е още по-голям всъщност. Да, това е по-неблагоприятно и няма смисъл. Ако жената не е алергична към нещо, защо да го избягва? Абсолютно да, много добре. Доколко една болест по време на бременността би се отразила на имунитета на бебето? Има различни видове болести, инфекциозни и други, които, например, не са причинени от вируси или бактерии, например, диабет. Mm-hmm. Така че това има значение и съответно за бебето. Но инфекциозните болести са различни, те не са много благоприятни по време на бременността.
Ако говорим за някоя настинка, в кавички, такъв тип заболяване, обикновено няма негативни ефекти върху бебето, но грип може да бъде доста опасен и за майката, и за бебето. Mm-hmm. Така че тук си има други неща, които може да направи бременната. Като цяло е добре да се избягват и заболявания, които са половопредавани болести, тъй като някои от тях могат да се отразят и на бебето. И това бих казала. Хубаво е бременната жена да се следи. Mm-hmm. Например, при диабет също, каква е кръвната захар, тъй като това може да окаже влияние със сигурност на бебето. Да.